Всеки ден ние преговаряме в магазина, на работа, с клиенти, дори със семейството си. Но защо някои хора винаги печелят от тези ситуации, докато други губят? Отговорът не е в това какво казват, а как го казват и още по-важно в какво карат другите да повярват. Това е силата на психологията в продажбите и преговорите. В това видео ще ти разкрия най-важните психологически техники, използвани от най-добрите търговци, преговарящи и милионери. Ще чуеш реални примери от живота, доказани стратегии и малко известни факти, които можеш да приложиш още днес. 1. Правилото на взаимността. Какво представлява? Когато дадеш нещо на някого съвет, малък подарък, информация, той подсъзнателно се чувства длъжен да върне услугата. Пример. Представи си, че продаваш кола. Преди да започнеш разговора за цената, подаряваш на клиента ръководство за поддръжка или му разкриваш 3 трика за поддържане на двигателя. Без да казваш и дума за сделката, вече си създал ангажимент в съзнанието му и това увеличава шансовете ти за продажба. Изследване. В един ресторант сервитюрите, които давали безплатна бомбона към сметката, получавали 18% по-голям бакшиш. Как да го използваш? Предлагай малка стойност още преди да поискаш нещо PDF, бонус, полезна информация. Покажи, че не го правиш с очакване, а от уважение. Това създава още по-силна връзка. 2. Принцип на оскъдността. Какво представлява? Хората ценят повече това, което е ограничено. Ако изглежда, че нещо ще свърши, ние го искаме повече. Пример. Отиваш да купуваш употребявана кола. Продавачът ти казва, има още един човек, който прояви интерес сутринта. Дали е вярно? Може и да не е, но ти вече усещаш натиск да действаш побързо. Изследване. Класическият експеримент с буркана с бисквити хората оценяват бисквитките като повкусни, ако в буркана има само 2, вместо 10. Как да го използваш? Покажи, че офертата е ограничена във време или количество. Не лъжи, подчертавай реалните ограничения, ако ги има, например, остават само 2 продукта на тази цена. 3. Огледалното поведение. Какво представлява? Имитирането на езика на тялото, темпото на речта и дори изразите на отсрещната страна създава подсъзнателно усещане за близост и доверие. Пример. По време на преговори за наем, ако наемодателят говори бавно и премерено, а ти започнеш да говориш по същия начин, той подсъзнателно ще те възприеме като свой. Това създава симпатия и склонност към съгласие. Как да го използваш? Внимавай за стойка, изражение и тон. Не прекалявай, ако изглежда изкуствено. Ефектът е обратен. 4. Котва в преговорите. Какво представлява? Първото число, което бъде произнесено в преговорите, задава посоката на разговора. Нарича се котва и влияе на възприятието за стойност. Пример. Ако продаваш имот и кажеш «Искам 120 000 лева», но съм отворен за предложения, ти вече си поставил психологическа котва. Всичко под тази сума ще изглежда като сделка. Но ако купувачът пръв каже «Смятам, че струва около 80 000 лева», ти вече си в негова рамка. Изследване. Хората, които първи поставят котвата, обикновено печелят повече при договарянето, стига тя да е обоснована. Как да го използваш? Поставяй първата котва, ако си уверен в стойността. Обосновия с факти хора обичат логика, дори когато действат емоционално. 5. Социално доказателство. Какво представлява? Когато видим, че други хора вече са направили избор, сме склонни да ги следваме. Пример. В онлайн магазин, когато виждаме, че 20 души са закупили този продукт тази седмица, сме посклонни да го купим. Или когато търсим майстор, избираме този с най-много положителни отзиви. Как да го използваш? Покажи отзиви, брой клиенти, известни хора, които те следват. Използвай реални примери. 1000 души вече се довериха, работи по-добре от много хора ни харесват. Финални съвети. Не манипулирай и използвай тези принципи, за да създаваш стойност, не да лъжеш. Колкото по-добре разбираш психологията, толкова по-малко ще зависиш от агресивни продажби. Психологията е като мускул, колкото повече я тренираш, толкова по-естествено ще ти идва. Заключение. Ако това видео ти е било полезно, абонирай се, предстоят още практически съвети и реални примери как да печелиш повече с разум, етика и стратегии, които работят. Сподели в коментарите коя техника ще пробваш първо. Преди да завършим, има още няколко мощни психологически принципа, които не можех да пропусна, защото те правят разликата между това просто да говориш и да убеждаваш. 1. Ефектът на загубата. Хората не искат да губят, дори повече, отколкото искат да спечелят.
Един от най-силните психологически лостове в продажбите е страхът от загуба, нежеланието за печалба. Как действа това? Когато човек има избор между ще спечелиш 100 лева и ако не го направиш сега, ще изгубиш 100 лева. Втората опция е много по-силна мотивация. Реален пример. Когато предлагаш услуга или продукт, не казвай само какво ще получи клиентът. Кажи му какво ще загуби, ако не действа сега. Например, много хора, които не започнаха с програмата миналия месец, ми писаха по-късно с думите жалко, че не го направих на време. Затова не искам да си от онези, които губят само защото са се колебали. Психологически основи. Това се нарича loss aversion и според проучвания на Даниел Канеман, Нобелов лауреат, загубата се възприема 2 до 2. 5 пъти по-силно от печалбата. 2. Ефектът на социалното доказателство. Хората не искат да бъдат първите, но и не искат да останат извън групата. Как действа? Ние купуваме това, което другите вече купуват. Не вярваме напълно на реклами, но вярваме на други хора като нас. Реален пример. Ако продаваш курс, не казвай просто какво ще научат. Покажи. Над 2300 души вече се включиха само за последните 60 дни. 92% от участниците казаха, че това е променило начина, по който продават. Добави видеокоментари, скриншоти от реални отзиви, снимки от чат с клиенти. Това работи много по-силно от най-добрия копирайтинг. Как да го приложиш? Ако те първа започваш, използвай фрази като много хора ми писаха с въпроси. След като го споделих в Инстаграм, интересът беше огромен. Или хора като теб, които търсят начин да продават по-добре, вече започнаха да прилагат това. 3. Когнитивен дисонанс – как да накараш човек да защити собственото си решение. Хората не обичат да си противоречат. Ако веднъж вземат решение, те ще се борят подсъзнателно да го защитават. Как работи това? Ако накараш клиент сам да направи малък ангажимент или избор, той ще бъде посклонен да остане последователен на собственото си решение. Това се нарича ефект на последователността. Пример. При безплатен уебинар /демо разговор, не продавай веднага. Първо накарай ги да кажат да на нещо малко. Вярваш ли, че ако имаш ясен план за продажби, ще продаваш повече? След това. Точно това правим в тази програма. Вече си казал да нека продължим. Ако човек веднъж изрази съгласие, неговият мозък ще търси начин да не си противоречи, и това увеличава шанса за затваряне на сделката. 4. Контрастният ефект, колко струва нещо, зависи от това с какво го сравняваш. Стойността не е абсолютна. Тя винаги се усеща в сравнение. Как действа? Ако покажеш първо нещо скъпо, а после по достъпна опция, клиентът ще възприеме втората като поизгодна, дори да е същата цена, която иначе би отказал. Пример от реалния живот. Продаваш програма за 500 лева. Преди нея покажи индивидуално менторство 2500 лева. Сертифицирани обучения 1400 лева. След това, програмата, която получаваш днес, включва 80% от това, но за само 500 лева. Това е психологическа рамка. Цената не се променя, възприятието се променя. 5. Ефектът на притежанието. Хората ценят повече неща, които вече възприемат като свои. Ако накараш някой да усети, че вече притежава продукта, преди да го е купил, шансът да плати расте драстично. Как действа? Това е причината компаниите да дават тестове, безплатни проби, пробен достъп, защото мозъкът вече го възприема като собственост. Пример. Представи си, че използваш този план всеки ден в продажбите си. Как би се чувствал? Сега ще ти дам 3 дни достъп. Ако след това не усещаш разлика, просто го спри. Щом човек започне да мисли в моето, изведнъж разделата с продукта / услугата започва да боли. А това е стимул за покупка. Финални думи. В продажбите не печели онзи, който говори най-силно, а онзи, който разбира какво движи хората отвътре. Когато използваш тези принципи, ти не манипулираш, ти комуникираш по начин, който мозъкът разбира и приема.